Защо ли, Шухаряр, Луната отново изгря. Не идва ли тя съм още приказките да ти си еши Аз те питам, къде е вълшетният ти мизор? В народното въображение, шухаря, на ни се струваше при като сърцето ти. А чумите ти да имах тъвно живот. живота. се, Лисата. Разреши още една приказка. Тази нощ ще си разкажа за симпат мърплоди. През царуването на халифа Хоруна Рашид, пък да, че че човек не име симпат. Но никой не знаел през колко мъки да вижи бил тук да стане богат. Да има хубав том, в който ще се приятни горатни, фурски ясния и в който не бе си звучи така лесока. Ще а защо хората се наричали Мор Ще разбереш сам Шухарер. Слушай сега. Свежи утрин с пристенщите на Магдад се появил човек търговец. Сватен. Той се качил на един кораб с екипажито му и потекли в открито море. Олавах да си клади той кораб. За първ път се си качват на кораб, търговецо. Кръка на ми ти пусна само заети и седната на корба. А ние пътуваме вече толкова години и какво не сме видяли? Раз не се видял, ще е друга. А, Ти, как да жи жениш да се качиш на горба да Как да се уми да стариш морплател? И строите ми ме е дълг. Баща ми е так, толкова. Така не става, бъри и Не съм с всичко. Са се си работи, са да и кажа чакс. Така ще си не зла. Разплутарах каквото стана, свиках да и стоки и реших да си пълзвя в долината. И добре е си сторил. по нас сни не вижте ни да губа. И за, за всички снетели, дурари. А лоши дуро в радостите. А ще си лъж. Това ли ще не е един дейли остров? Оле, кофе! Ох, остров! И се е под се страни път. Да, но не сте виждали остров. Се е... се да се на вода. Да се виждали пекатане. нарича на детската кратина.